И днес продължаваме с изучаването на Първо Петрово, трета глава. Ще прочетем от 13 до 22 стих. Миналия път говорихме за християнското поведение, че трябва да бъдем единомислени, съчувствителни, братолюбиви, милостиви и смирено мъдри. И Словото ни казва, че очите на Господа са върху праведните и ушите му към тяхната молитва, но лицето на Господа е против онези, които вършат зло. И продължаваме с 13 стих. И кой ще ви стори зло, ако сте ревностни за доброто? Но даже ако пострадате за правдата, блажени сте. А от тяхното заплашване не се бойте, нито се смущавайте. А почитайте със сърцата си Христос като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост и страхопочитание на всеки, който ви пита за вашата надежда. Имайте чиста съвест, така че във всичко, в което ви удумва, да се посрамят онези, които клевете добрият ви живот в Христос. Защото е по-добре да страдате, като вършите добро, ако такава е Божията воля, а не като вършите зло. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога, като беше умъртвен по плът, но оживотворен по дух, чрез когото отиде да проповядва на духовете в тъмницата, които едно време бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в дните на Ной, докато се правеше ковчегът, в който малцина, т.е. 8 души, се избавиха чрез вода. Тя в образа на кръщението и сега ви спасява. Не измиването на плътската нечистота, а настоятелната молба към Бога на една чиста съвест. Чрез възкресението на Исус Христос, което е отдясно на Бога, като се е възнесъл на небето и на когото се покориха ангели, власти и сили. Амин. Неща, които можем да кажем, че сме ги чували, можем да кажем и че не сме ги чували. Ще започнем с 13 стих. Аз казах миналия път за какво говорихме. И днес ще продължим. Първата буква, първата дума е И, която може да бъде заменена с тогава, за да можем по-лесно да го разберем. И вижте как звучи словото в този случай. Тогава кой ще ви стори зло, ако сте ревностни за доброто? Макар че има такива случаи на злото, на доброто да се отвръща със зло, вече говорихме, че не трябва да връщаме на злото със зло и на хулата с хула, а напротив да благославяме. И въпреки това има случаи, в които на нас като праведни хора, които сме ревностни за доброто, ни се прави зло. Но вижте 14 стих какво казва. Но даже ако пострадате за правдата, блажени сте. Даже ако страдате за правдата, блажени сте. И има един стих, тук продължава. А от тяхното заплашване не се бойте, нито се смущавайте, защото това е от Исаия. Исаия, мисля, че беше 8 глава. Така, да видим. Исаия. 8 глава. Минал съм на 9.
В 8 глава на Исаия, 12 стих, не наричайте съюз всичко, което този народ нарича съюз и думите, които нас не интересуват. И не се бойте от това, от което те се боят, нито се плашете. Господа на силите, Него осветете, това е 13 стих на 8 глава. Господа на силите, Него осветете, от Него се страхувайте и от Него треперете. Тоест, смисълът тук на това изречение, но даже ако пострадате за правдата, блажени сте, а от тяхното заплашване не се бойте, нито се смущавайте, има се предвид тяхното на хората. И има се, апостола има предвид, че по-добре е да се страхуваме от Господ, отколкото от хората, защото всичко е в ръцете на Господа. И затова и продължава по-нататък 15 стих. А почитайте със сърцата си Христос като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост и страхопочитание на всеки, който ви пита за вашата надежда. Да почитаме сърцата си, да почитаме Христос със сърцата си, от сърцето си, с цялото си сърце, с цялото наше съзнание, защото това е, което нас ни води към по-добро. И Словото ни казва, като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост и страхопочитание на всеки, който ви пита за вашата надежда. Защо казва, че трябва да бъдем с кротост и страхопочитание? Защото не винаги, когато нас не питат за нашата вяра, не винаги това е със желание да ни разбират и да осъзнаят това, което им говорим. Като се има предвид в кое време го е писал Петър, това е време, в което все още не е се стигнало до ужасните гонения на християните. Това е един вид и предупреждение за в бъдеще християните да бъдат кротки и със страхопочитание. Или както се казва в синодалното издание, с боязън. Тоест да внимаваме в това, което говорим и да го говорим с уважение към този, който ни пита. Защото в случая Петър вече има опит в това нещо. Той е викан на съд за неговата вяра и той подготвя и всеки един от християните, че може в един момент да бъде, да застане в съда, било то в римския съд, както е в началото, нали, когато е писано това послание, но и в последствие и на всеки друг съд. Така че да има хората, християните да бъдат подготвени за това, което ги очаква, да не се страхуват, предния стих ни казва, да не се страхуват от хората, да се страхуват и да имат страхопочитание от Бога. Петър също е присъствал и на разпита на Исус Христос, знаем как протече този разпит и въпреки жестокостите и начина по който се отнесоха към Исус Христос, той им отговори с кротък дух и с уважение към тях, с страхопочитание. И 16 стих, имайте чиста съвест, така че във всичко, в което ви удумват да се посрамят онези, които клеветят добрия ви живот в Христос. Знаем Петър, в същата нощ, в която Исус беше разпитван,
Знаем, че Петър тогава три пъти се отрече от Исус. И вече, имайки убеждение, че това не трябва да е така, той ни дава съвет да имаме чиста съвест. Какво означава да имаме чиста съвест? Това означава да имаме съвест, която да е в близък контакт със Святия Дух, така че да бъдем водени от Святия Дух. И ако нашата човешка съвест не ни изобличава за някои неща, които правим в живота, Святия Дух е този, който увеличава нашите отговорности или по-точно ги сравнява с Божият закон, и той ни дава допълнително знание и дава ни нужда да променим някои неща в живота си, така че да имаме наистина чиста съвест, т.е. за нищо да не могат да ни обвинят. Разбира се, че ние можем да допускаме някакви грешки в живота си. Ние не сме безгрешни, но въпросът е, че когато сме направили тази грешка, ние да направим необходимото тази грешка да бъде поправена. Така че дори и някой да иска да ни обвини или да ни изобличи, да няма право да прави това нещо. Разбира се, че това не означава, че хората няма да го правят, но ние не стоим пред хората и не се боим от тях, не стоим пред Бога и се боим от Него и желаем Той да има добро мнение за нас. Меко казано. Имайте чиста съвест, така че във всичко, в което ви одумват. Ние сме хора, които сме от друго царство, ние сме от другата страна на барикадата, ние сме хора, както и в началото започва, ние сме пришелци на този свят и странници. И за много от хората невярващите, ние живеем странно и затова и ни одумват, и затова и понякога се стремят и да влушат начинът ни на живот, да направят така, щото да не бъдем кротки и смирени, а да изявяваме в себе си това, което не бихме искали да показваме. Но когато имаме чиста съвест, общо взето истината почти винаги излиза наяве. Може да не е в момента, може да не е малко по-късно, но ще дойде време, когато ще стане ясно, че това, което е говорено против нас, не е вярно. Ние всъщност имаме, знам за един случай, за човек, който говореше против мен, говорил е против мен, говорил неща, които са глупости, но дойде време и се наложи да влезе в тази църква. И когато излезе от църквата, мнението му не само за мен, но за всички в църквата беше коренно променено. Но трябваше да мине време, за да се стигне до това, той да стигне до истината. Аз вярвам, че той вече никога няма да говори не само против мен, но и против всеки един от християните в тази църква. Защото е по-добре да страдате, когато вършите добро, ако такава е Божията воля, а не като вършите зло. Разбира се, че е по-добре да вършим добро и да страдаме за това добро, а да не страдаме за злото, което сме направили, защото ако сме направили зло и страдаме за него, ние си заслужаваме наградата тук на земята. Но ако сме вършили добро и за това ни одумват, и за това ни говорят против нас,
то тогава нещата са съвсем различни. По-добре е да вършим добро, Словото ни казва, ако такава е воля, Божията воля. Или по-точно, защото е по-добре да страдате като върши добро, ако такава е Божията воля. Трябва винаги да имаме в предвид, че каквото и да стане, то става с знанието на Бога. Нали така? И ако това става със знанието на Бога, значи ние трябва да се държим като християни, като хора, които желаят да вършат добро, желаят да вършат Божията воля. И независимо колко страдаме, независимо през какви перипетии минаваме, ако Бог го е позволил, а то не може да стане без Негово позволение, значи така трябва да стане. Въпрос на време е да разберем дали това е за наше добро, за да можем ние да израснем във вярата пред Бога и в знанието при Него, към Него, или това е защото има нещо да се промене в нас, има нещо, което да се изчисти от нас, или да има нещо, което да го имаме като знание, за да можем да го предаваме на тези около нас. Нали? И за това е добре ние да се събираме винаги, за да можем да общуваме, да си казваме нашите проблеми, нашите победи в Господа, защото по този начин ние предаваме нашият опит на другите и получаваме техният опит и го прилагаме в нашия живот. И по този начин всички ние израстваме. Точно за това не е достатъчно да се ходи само на църква, но трябва да има общение между вярващите. Ако има и общение между вярващите, има и сближаване на хората, сприятеляване и както и миналия път, мисля, че говорим за това, когато един човек го познаваш, ще може да се моли за него по друг начин, не както за всеки един. С по-друго чувство се молим за тези, които познаваме. Защото е по-добре да страдате като вършите добро, ако такава е Божията воля, а не като вършите зло. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога, като беше умъртвен по плът, но оживотворен по дух. Защото и Христос един път пострада за греховете. Защо Петър казва, защото и Христос един път пострада за греховете. Колко пъти трябва да пострада? Не е ли достатъчен един път? Достатъчен е, разбира се. Но всъщност той точно това е и иска да каже, че един път пострада, но тази жертва беше достатъчна, тя е все достатъчна, така че всички хора да имат възможност да се спасят. Не че са спасени. Исус Христос изработи спасението за всички хора на този свят, но не всички хора са спасени. Така ли е? Така е. Защото това е, което Той направи в милостта си и в любовта си към всеки един от нас. Но от нас зависи дали ние ще бъдем в Неговото царство. Ако ние приемем Исус Христос за Свой Господ и Спасител, тогава и ние ще бъдем в Неговото царство. И тогава и ние ще бъдем спасени. Праведният за неправедните. Той бе праведен, но даде живота си, за да
могат неправедните да живеят във вечността заедно с Него, да имат право да бъдат заедно с Него. Като беше умъртвен, да, и праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога. Всъщност това е привеждането. Той даде възможност за спасение на всеки един от нас. И по този начин Той ни привежда при Бога, при Своя Отец. Като беше умъртвен по плът, но оживотворен по дух, чрез когото отиде да проповядва на духовете в тъмницата, които едно време бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в дните на Ной, докато се правеше ковчегът, в който мълцина, т.е. 8 души, се избавиха чрез вода. Може би това е най-неясният стих, 19 стих, 19-20 стих в Библията, чрез когото, чрез духа, чрез когото отиде да проповядва на духовете в тъмницата, които едно време бяха непокорни. Кои са тия духове в тъмницата, на които той отиде да проповядва, които едно време бяха непокорни? Е, това е върху което спорят може би първия век или малко по-малко от първия век, хората не са спорили за това нещо, защото на тях им е било ясно, но след това нещата не са ясни за нас и има най-различни теории за това, кои са тези духове в тъмницата, които са били непокорни и така нататък. Аз не бих желал да се впускам в трите основни теории да обяснявам. Аз бих ви съкратил времето и бих ви казал аз в какво вярвам и защо. Защото някои смятат, че това са тези духове в тъмницата, това са ангели, но духовете може да бъдат и човешки духове. И така, аз ще ви прочита този стих още, тези два стиха още веднъж, след това ще ви прочита още два стиха и ще ви кажа какво смятам, че е правилно да тълкуваме в този случай. Чрез когото, чрез духа, нали, Исус отиде да проповядва на духовете в тъмницата, които едно време бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в дните на Ной, докато се правеше ковчегът, в който мълцина, т.е. 8 души, се избавиха чрез вода. Нека сега да отидем на 2 Петрово и да прочетем 2 глава. Четвърти ли? Да, 4 и 5 стих. Защото ако Бог не пощади и ангели, когато са грешиха, а ги хвърли в мрака на най-дълбоките ровове и ги предаде да бъдат пазени за съд, и ако не пощади Старият свят, а опази с още 7 души Ной, проповедника на правдата, когато докара потоп върху нечестивия свят. Другия няма нужда да го чета. Така или иначе, тези два стиха, които четем, те, вярно, че са от Петър, но те се допълват и вижте, тук отново се говори, защото ако Бог, тук всъщност началото се говори за това, че нали, се споменава за ангели, защото ако Бог не пощади и ангели, които са грешиха и ги хвърли в мрака на най-дълбоките рови и ги предаде да бъдат пазени на съд. И 5 стих. И ако не пощади Стария свят, а опази с още 7 души Ной,
забележете, проповедника на правдата, когато докара потоп върху нечестивия свят. Проповедника, Петър тук ни казва, че Ной е бил проповедника на правдата. Другаде не го срещаме това нещо, но това не дава право да мислим и да вярваме в това, че Ной, когато беше в... знаете, че Ной беше човек избран от Исус, извинете, от Бог, беше избран от Бог, за да да направи ковчега, така наречена Ноев ковчег, в който се спасиха той и семейството му и от всеки един вид животно, двойка, мъжко и женско. И това означава, че през тези 100 години, знаем, че той 100 години е строил ковчега. 100 години, вярвам, че вие ще съгласите с мен, че имало много хора, които са ходили при него и са му се присмивали. Все пак е било на поле, там където никога не е имало наводнение, никога не е имало вода. В смисъл не е пустене, но не е имало толкова много вода. Не го е направил в някой речен басейн или в океан или в морето, той го е направил на сушата. И затова е имало много хора, които са ходили да му се присмиват. И тук словото ни казва, че той е бил проповедника на правдата. Той им е проповядвал, той им е говорил за това, че Бог вече на Бог вече му е трудно да ги търпи и затова смята да затова прави, Ной прави ковчега, за да могат да се спасят хора. И той, вярвам, че ги е призовавал всеки един от тях да се покае от греховете си, да смени живота си, начинът си на живот и да участва в спасението. Така че аз вярвам, че тези души, това, което пише в 19-20 стих, Исус отиде да проповядва на духовете в тъмницата. Това бяха духовете на хората, които бяха чули проповедника Ной да говори, но не откликнаха положително на неговите призиви за спасение. И това бяха техните духове и те бяха в тъмницата, защото всъщност всички умрели. По това време са били в тъмницата, включително знаем от историята с Лазар, че и праведните са били на същото място. И това е стих, които едно време бяха непокорни, когато Божията дълготърпение ги чакаше. Бог ги чака 100 години да решат, да променят начинът си на живот и да се върнат, да се спасят заедно с Ной. Но в крайна сметка никой не реагира. И затова аз смятам, че всъщност тези духове в тъмницата, за които се говори, са духовете на тези хора, които измряха в потопа. И това, което също исках да ви кажа, че думата проповядва не е, може би, точната дума. Думата, която е в гръцкия се използва и за това да се съобщи нещо, да се съобщи присъда или да се съобщи нещо. Така че той, когато е отишъл, той не им е проповядал спасение, защото те вече не могат се спасят. Ние знаем, че всеки един, който умре вече, няма начин да се спаси. Така че той не е отишъл да им проповядва как да се спасят, а той е отишъл да им заяви
присъдата, че вече смъртта е победена от него, че на него му е дадена властта на всичко, че вече му се покоряват ангели, власти и сили, и тяхното наказание за това, че не са били разумни, тяхното наказание е това, че те ще останат там и няма да бъдат спасени. Стана ли ви ясно? Не знам вие какво сте чели. Трябва да пак казвам, има доста различни теории за тези неща, но аз казвам това, което мисля, че нещо, което е съвсем в рамките на нормалното. И Словото ни казва, че те се избавиха чрез вода. Тези 8 души се избавиха чрез вода. И тя, водата, в образа на кръщението и сега ви спасява. Не избиването на плътската нечистота, а настоятелната молба към Бога на една чиста съвест. Чрез възкресението на Исус Христос. Или водата продължава да ни спасява, в смисъл, че всеки един от нас трябва да направи водно кръщение, нали? И Исус каза, идете и кръщавайте в името на Отца и Сина и Святия Дух. Така че ние трябва да имаме кръщение, водно кръщение. Водното кръщение е, знаете, таинство, за което днес няма да говорим, но това е нещо, което всеки един от нас го е минал и е нещо, което трябва да се направи, защото това не е просто измиване, както и Словото ни казва. То не е измиване на плътската нечистота, а водното кръщение е запечатване, настоятелната молба към Бога на една душа. Тоест, това, което душата, това, което човекът, който има, ще прави водно кръщение, тази изповед, която прави, тя се запечатва чрез водата и по този начин той се измива. Ние знаем, че всъщност водата или водното кръщение представлява един воден гроб, в който влиза старият човек, но от него излиза нов човек. И всъщност това става и чрез настоятелната молба на дадения човек или на една чиста съвест. Разбира се, че това ни спасява чрез възкресението на Исус Христос. И апостол Петър го пише също, че водата в образа на кръщението и сега ви спасява чрез възкресението на Исус Христос. Няма да има и няма новорождение, ако няма възкресение. Ако Бог, ако Исус Христос не беше се възкресил, ние нямаше да имаме право да се спасим. Някои може би щяха да се мъчат чрез дела да се спасят, но ние знаем, че това е невъзможно. 22 стих. Исус Христос, който е отдясно на Бога, като се е възнесъл на небето и на когото се покориха ангели, власти и сили. Знаем, Исус Христос в Евангелието каза, даде ми се цялата власт на небето и на земята. Така че Той е този, Той е Господарят сега. И знаем също, че няма друго име дадено на човеците, освен името на Исус Христос, чрез което можем ние да се спасяваме. И за щастие, за наше щастие, това е царят, на когото принадлежи целият свят. В момента неговото царство все още не е толкова видимо, но когато той дойде, когато царят дойде, тогава и неговото царство ще бъде видимо и тогава нещата ще бъдат коренно различни. Няма да има пандемия, няма да има опасности от вируси, бацили, лоши политици и така нататък.
тогава ще има един цар, с, който ще управлява според това, което е казано в Божието Слово. Така че е добре ние да се подготвяме, да четем Божието Слово, за да бъдем готови за идещото царство. Амин. Нека Бог да ни благослови.